всеки шести иска Борисов да командва съда и прокуратурата. Това показа едно изследване на социологическата агенция Медиана. Отново за съдебните проблеми и намесата на властта в тях ще говорим в следващите минути, защото тук е Кольо Колев. Добро утро. И добре дошли. 86% от хората не знаят какво е съдебна реформа. Мен ми се иска да започнем с това число, защото изключително висок процент на незнаещите. Да, поради простата причина, че странно е, защото толкова много се говори, нали, непрекъснато реформа, по-истинска, още по-истинска и така нататък. И едновременно с това хората не знаят. Причината, според мен, е това, че обикновено на хората се лансира механизми, а не целта. Нали, квотата дали да бъде от 3 или от 5 или от 6 човека от парламента или от професионалната колегия, това абсолютно нищо не говори за хората. Дали да се сложи още по-главен прокурор или пък нов главен прокурор, нали, хората не разбират смисъла на цялото това нещо. Господин Колев, аз лично щях да съм много притеснен, ако примерно 90% от българите бяха наясно какво е съдебна реформа, защото не смятам, че в съвременните демократически общества хората знаят какво е. Но там има една голяма отлика от нас, че нещата се случват по правилния начин и че в обществото се подават сигнали за това, че властта, съдебната, си върши работата. Тук очевидно не е така. И оттам е желанието премиера лично да се ангажира с тази реформа, което също означава непознаване на материала. Нали? Това е чудовищно. Вие казахте само, нали, тези всеки шести. Страшното не е това. Нали, хубаво, всеки шести има, всеки шести е малко или много неграмотен юридически. Страшното е, че 50% от хората, само 50% не са съгласни с това. Представяте ли си за какво? Останалите 50% са склонни да приемат тотално доминация на изпълнителната власт над съдебната власт. Нещо, което е в основата, в крайна сметка, на едно демократично общество, разделението на властите. Това, че съдебната власт е така отстрани, независима от изпълнителната власт, от политическата власт. Това е страшното. Но там има и още по-страшни данни. Призиви да се правораздава вън от правото. Нали, да се направи специализиран съд, който да осъжда тези, които нормалното законодателство не може да осъди. Това де-факто е призив към правораздаване вън от правото или създаването на нов народен съд, ако ще е. Всичко това, разбира се, е продукт от недоволството на хората. Това е усещането, че нещата там не са в ред. Само че това, което е най-странното, е, че да, има хора, които е партии, организации, които се обявяват за реформатори и останалите, нали, малко ли много са набедени за нереформатори. Любопитното е, че общественото мнение не застава на страната на реформаторите. За тях той привижда преследването на лични политически, властови стремежи, а не така идеята да се изчисти съдебната система. И това са близо 50% от хората. 50%, 48% точно. Казват, че така наречените реформатори нещо е, не им е много чист косъм. А останалите пък са неглижирани поради проста причина, че служат на система, която в крайна сметка не работи господин нормално. Колев, ниски оценки поставиха анкетираните върху полицията, прокуратурата и съда. Преди да обсъдим какви точно са тези оценки, които бяха поставени и какъв извод може да направим от това, директно се прехвърляме към жълтите павета пред Народното събрание. В момента има така определеното от изминалия ден гражданско присъствие на хора, които така протестно излизат срещу закона за съдебната власт. Правосъдие за всеки, нарече събирането, което се случва в момента пред Народното събрание, правосъдие, а не суджуци, логично по тема номер едно, свързана с корупционни скандали в държавата. Мария Папазова е на площада. Мария, към теб. Добро утро! Тук сме с основните инициатори на днешния протест, за да попитаме първо Христо Иванов. Господин Иванов,
протестът днес е озаглавен правосъдие, а не суджуци. Какво всъщност ви притеснява в дневния ред на парламента? Първо да уточним на инициатори на днешния протест са инициатива правосъдие за всеки. Аз съм тук да ги подкрепя като гражданин, но това, което мен ме притеснява, е, че наистина не занимават с дребни битови ситуации и не правят реална реформа в съдебната власт. Няма реална борба с корупцията по високите етажи на властта. Историята с суджуците е характерна с това, че суджуците не са стигнали до премиера. Ако бяха стигнали до премиера, тя нямаше да бъде разследвана. В това няма никакво съмнение. Така че и това, което виждаме днес, е всъщност един опит силите на реформата в самата съдебна власт да бъдат ударени, да бъдат поставени под натиск. И, с ограничаването на финансирането на магистратските организации? Първо, да? С ограничаването на достъп на магистратските организации до възможност да работят с големи международни донори. Тук не става дума за финансиране просто, тук става дума за международна помощ за това България да направи съдебна реформа. Нека да погледнем малко по-широко. Преди няколко седмици, 8 големи международни бизнес организации поискаха съвършено конкретни реформи в съдебната власт. Абсолютно точно това, което иска Съюза на съдиите. Това означава, че големите инвеститори в България имат нужда от реформа на правосъдието, за да могат да инвестират в страната. Нашите партньорски правителства и съюзници от НАТО и Европейския съюз подпомагат България в процеса на реформи чрез тези проекти, за да може тя да стане място добро за инвестиции точно по начина, по който самите международни инвеститори искат да се случи. Когато ние отказваме тази помощ, посланието, което изпращаме, е, че ние не искаме страната да стане място за западни инвестиции и искаме да тласнем в посока вариант Белорусия или вариант централно-азиатските бивши съветски републики. Така че тук изборът е много по-голям и въпросът е много по-голям, отколкото просто някакви суми, за които става дума по конкретните проекти. Благодаря ви много. А тук сме и с други двама основни участници в така искането за правосъдна реформа. Дима Господинов и Емил Георгиев, да ви попитаме. Преди малко чухме заедно тук с колегите, че обяснявате на полицай, че това, което искате, е всъщност да пиете кафе пред парламента и да изразите своето недоволство към дневния ред на депутатите. Защо обаче няма много хора, които са дошли да пият кафе? Ами първо, че хората са отшли да пият кафе зад парламента, ние се намираме пред парламента в момента, но така или иначе трябва да признаем, че каузата за правосъдие и за справедливост не е от най-популярните в България, за разлика от някои, които са свързани с неща, които не са толкова важни за обществото, като например да отидат да се набият циганите или някакъв такъв по-първичен стремеж. Но все пак ние сме длъжни, макар и днес малцинство, според мен ние говорим от името на обществени интереси, от името на голяма част от българите, независимо дали това нещо се осъзнава, независимо дали хората са готови да дойдат в 8:30 сутринта пред или зад Народното събрание, за да го отстояват. Защото, например, случай като КТБ ощетява всички нас с милиарди, а държавата се занимава с суджуци и това действително е смешно. Добре, да попитаме и вас, господин Георгиев. Всъщност вчера излезе едно проучване, според което мнозинството от хората не знаят какво е съдебна реформа. Къде е проблема? Вие ли не успявате да комуникирате добре или хората отказват да разберат? Проблемите със сигурност са много. Аз в тази връзка винаги казвам, че да, правосъдието не се яде, не се пие, но пък то решава човешки съдби. И тези съдби могат да бъдат и моята, и вашата, и на колегите, и на всички хора, и това е важно да се разбира. Доброто правосъдие е гаранта за бизнеса, например, че няма насила да бъде вкарвано в списъци да подпомага тази или онази партия, независимо дали с суджуци, с климатици или с разкешване на големи суми. Доброто правосъдие е гаранция, че хората ще достигат до справедливост. И една от причините ние да се съберем днес пред парламента е защото Народното събрание навлиза в последната си седмица, преди да отидат да ваканцуват, както един депутат беше казал на времето, и имат ударно, са си поставили за задача да приемат няколко изменения в много важни закони, които всичките според нас от инициатива Правосъдие за всеки си изразяват в лишаване на хората от правосъдие. Затруднения достъп до последна инстанция в административното правораздаване.
затрудняване, само като пример да го дам. С увеличаване на таксите и затрудняване на достъпа, на практика те ни казват, да, ние сме наясно, че административните актове, които държавата постановява, са лоши и некачествени, но ние няма да направим така, че те да станат по-добри и хората да имат по-малко проблеми, ами ще затрудним достъпа на хората до справедливост. Така че това е нашето послание за вас. Благодаря ви много. Ние ще останем тук, за да проследим днешния протест. Организаторите обещават, разбира се, че той ще бъде напълно мирен и без провокации. Мария Папазова от паветата пред парламента. Господин Колев, ето какво се случва. Това всъщност ли са другите в политическия живот, за които споменахте, тези, които всъщност хората не успяват да разпознаят във вашата анкета? Значи, част от тях ги разпознават. Другият въпрос е, че, както казах, не привиждат за тях чисти мотиви, а по-скоро стремеж за политическа или друга власт. Това е едното. Другото, което е в изследването, вие сте го видяли, във връзка с дискутирания закон за външното финансиране. Огромната част от хората са против външното финансиране, като дори има парадокс, че финансирането от Турция, да кажем, се приема в същата степен, както финансирането от Съединените щати. Малко по-добре седи, под 4% от хората смятат, че е редно да има такова финансиране. Разбира се, тук малко по-различно седи положението с финансиране от Европейския съюз. Нали? Тогава по-приемливо, но пак има сериозни съмнения, че това е допустимо. Хората го виждат като намеса на отвън в вътрешните проблеми на страната. Това е част от това, което се дискутира. Разбира се, това съвсем не значи, че в този закон, който се предлага в момента, няма неща, които трябва, други неща, които трябва да сериозно да се пипнат. Юристи призоваха държавния глава да наложи вето над закона за съдебната власт. Дали това ще се случи, ще проследим. Разбира се. Имате ли вие коментар по този призив към него? Що се отнася до някои, както казах, някои елементи от този закон, вероятно имат основание да искат тяхното преработване. Що се отнася обаче, както казах, до финансирането, там хората са категорични. Под 4% казват, да, допустимо е да бъде финансиран от банка. И да стигнем до оценките. Говоря за политически партии, да, и за организации на магистрати. Да стигнем до оценките, господин Колев, на полицията, прокуратурата и съда. Мен лично ми се видяха доста ниски, но на вас ще оставя ролята да разкажете какви са оценките. Доста ниски е меко казано. Най-високата оценка по шестобалната система е 3,63. Това е на полицията. Следва прокуратурата с 3,1 и съда, който е с някъде около 2,6-2,7. В този смисъл под тройката. Вижте, това опита да се представи битката за съдебна реформа като битка между прокуратура и съд, както се вижда, завършва плачевно и за двете страни. И в крайна сметка двете страни понасят тежки поражения, като по-голямото поражение е върху съда, но и оценките за прокуратурата са... Добре, управляващите ли са големите печелещи тук, съдейки по доверието, което хората продължават към премиера Борисов да демонстрират, въпреки отношението към корупцията, политическата и олигархична зависимост, безнаказаността? Не, напротив, и управляващите... Говорим за това, че тези процеси ги притесняват, но те вярват на изпълнителната власт, че може да се справи с тях. Напротив, значи изследването, само че друга негова част, това е политическата част, може би ще ме поканите после, когато станат готови тези данни, показват нещо доста по-различно. Значи няма доверие. Има примирение, ако щете. Има търпение, но не и доверие, не и надежда. Това е основното. Разбира се, всички Суджук Гет. Какво е Суджук Гет? На финала сме. Да. Това показва не просто, че има корупция, а изключително ниското и първично ниво на корупция. Значи това не е някой завлякал 10 милиона и така нататък, а някой завлякал едни суджуци.
Нали, да, хората си го представят просто като куче влачи щафета салами. Въобще, това е нивото. И това е чудовищно. Това е страшно. Тъй като сме към финала, просто искам да кажа, основният извод от това изследване е, че в крайна сметка не политиците, говоряки чрез устата на обществото, условно казвам, а юристите трябва в крайна сметка да престанат тази битка помежду си, да намерят консенсус и те да предложат на обществото истинската реформа, каквато трябва да бъде. Защото в противен случай отиваме към такива безумия, като румънски вариант, полски вариант, унгарски вариант, всичко от което е път към ада в крайна сметка. И първите жертви на това нещо ще бъдат първо самите юристи, самите магистрати, след това правото и накрая обществото като цяло. Благодарим ви. Социологът Кольо Колев с анализ върху изследването на Медиана за правосъдната система и реформата у нас.